Здравейте! Две българки и един британец бяха задържани в турски арест заради подозрения за връзки с кюрдските бойци в Сирия. Това пишат местните издания днес, позовавайки се на изявление на окръжната управа в град Айдън. Изданието уточнява, че българките майка и дъщеря са от турски произход. По-възрастната от двете жени вече освободена, съобщават от българското консулство в Анкара. След разпита в полицията тя е била пусната на свобода. За задържането на българките стана ясно вчера, но близките им твърдят, че нямат връзка с тях от два дни. Максималният срок за задържане в ареста в южната ни съседка, без да се повдигнат и обвинения, е 7-дневен. В изявлението на валийството се уточнява, че на профилите си в социалните медии британецът и едната от българките били облечени с униформи на терористичната организация и извършвали пропаганда. В показанията си пред турските власти британецът заявил, че е ходил в Сирия през 2015 година, за да оказва медицинска помощ. И е останал там 3 месеца. Той е признал, че е получил военно обучение, но твърди, че не е участвал в никакви сблъсъци. След престоя си в Сирия, британецът се е завърнал в родината си. Преди десетина дни, заедно с двете българки, той е отишъл на почивка в Турция, разказал още пред следствието мъжът. По-младата жена е казала пред властите, че е следвала право в Холандия и Великобритания. А с британеца се е запознала през 2015 в интернет. За сега не е установена вина на майката на момичето, затова и тя е освободена от ареста. Членът на външната комисия в парламента и депутат от ДПС Хамид Хамита в студиото. Добре дошли, господин Хамид. Да започнем с кратък коментар на последните случаи на задържани българи. Този път в Турция обаче. За момента факт признаваме, нямаме достатъчно информация, за да знаем какво точно се е случило, но вие може би имате повече. Ами, информацията ми е по-скъдна от вашата, но това, което искам да отбележа е, че ние в Турция имаме достатъчно опитни дипломати и служители в консулството и в посолството и в консулствата, така че се радвам, че са реагирали бързо. Убеден съм, че те ще направят всичко възможно да защитят правата на българските граждани. Знаем, че Турция е в извънредно положение. За пореден път се удължи срока. Това е причината да няма връзка с тях, също да, директно. Няма директна връзка, но се надяваме нашите дипломати да положат максимални усилия да защитят правата на български граждани, намиращи се в Република Турция. Едва ли мога да искам от вас нещо по-конкретно да кажете в този случай, защо в случаите с публикации във Фейсбук, но смятате ли, че трябва да се съветват хората, ако имат подобни снимки, ако някъде така са имали някакви приключения, да не ги публикуват във Фейсбук, защото накрая може да се окаже, че една екскурзия завършва с арест. Ами, аз бих посъветвал всички български граждани да сериозно да се отнесат към това извънредно положение в Турция, защото едни подобни публикации, дори и на шега, биха предизвикали сериозни главоболия за всеки. В тревожни времена живеем. По цял свят подобни шеги в много държави биха реагирали доста остро. Така че нека да сме малко по-разумни в такива ситуации, да не публикуваме неща, които биха ни причинили. Още повече после неща. Да ходим там на почивка и да си мислим, че всичко е наред. 77 българи обаче беше обявено, че са в списъка с лица, които са заподозрени в терористична дейност. Това е информация, която излезе преди няколко дни. Разбира се, няма имена. Те не бяха разкрити. Какво означава това? Имате ли повече информация, кои са тези българи, които фигурират? Не, тази информация беше изнесена по медиите. Външно министерство на Република България поиска официално по официалния ред справка. Такава справка не беше предоставена. Аз предполагам, че става въпрос за пиар кампания. Пиар кампания от страна на турското правителство. Наистина ли е възможно? На някоя медия най-вероятно. Добре, надявам се да сте прав. Защото ако има такива, турската държава по дипломатически път би следвало да ни предостави пълна информация за тези граждани, да може да предприемем и ние действия. Най-нормалното е, ние сме партньори, ние сме в НАТО, помагаме си и работиме добре с Турция в борбата срещу тероризма. Няма логика тези лица, тези имена да ни бъдат предоставени. Най-нормалното е веднага да ни бъдат предоставени, за да може България да вземе мерки. Злоупотреба от страна на турски медии.
Да се надяваме. Можем само да гадаем. Да се надяваме, че няма българи наистина за подозрение в терористични действия в Турция. Поне звучи доста, доста стресиращо. Се надяваме, че не е така. Досегашният посланник обаче на турската страна у нас, Сюлейман Гюкче, беше пресрочно освободен, вярно 2 седмици само преди края на мандата му, и изпратен в Гватемала. Спомняме си напрежението, което беше предизвикано в хората от ДПС, когато ДОСТ и нейният председател поискаха убежище в турското посолство. Може ли да се каже, че сте доволни от развоя на случая като партия? Това, че беше оттеглен господин Гюкче? Доволни. Вижте, право на всяка държава е да се изпраща и да се отзовава своите представители. Не можем да се месим в този процес, нито можем да се радваме или да плачем защо си е заминал посланник Гюкче. Истината е, че българското общество реагира срещу действията на посланник Гюкче, не само ДПС. Чухме декларации от различни парламентарни групи, чухме искания той да бъде отзован от турската държава. Вижте, това е дипломат на приятелска на нас държава, така че ще спестя коментар за посланник Гюкче. Добре, дипломатично подхождате. Не искате повече да бъркате и да слагате сол в раната? Не, сол в раната не. Надявам се с новия посланник. Разбрахме, че да. Се казва Улусой, доктор Улусой. Надяваме се с него да работим по-добре. И да няма същите предизвикателства, пред които се наложи да бъдете изправени, спомняме си, в една коледна вечер, така да се каже. Добре, трябва да минем на другите международни теми. Вие като член на външната комисия няма как да ви се размина и да не ви попитам. А основната тема, която предстои в следващите дни за нас да бъде една от големите новини, е подписването на договора за добросъседство с Република Македония. Предполагам, че прочетохте текста, поне това, което беше публикувано. Има ли нещо, което ви притеснява? Не, в договора няма нещо, което да ни притеснява. Подкрепяме усилията на министър-председателя да доведе този процес до край. Имаме интерес от този договор. Македония също има интерес от този договор. Балканите имат интерес от този договор. И Европа има интерес от този договор. Трябва да поставим нашите отношения с Македония на изцяло прагматична основа. Да оставим историците да се занимават с историята, защото тази емоционална обремененост, която имаме с Македония, тази връзка, понякога емоциите пречат на добросъседството. Надявам се да започне нова ера в отношенията ни. Очаквате ли напрежение обаче в македонското общество, в албанските партии, Република Македония, които знаем, че така бяха твърдо против, както и партията ВМРО, там на местна почва, които се противовяха на този договор за добросъседство? Очаквам македонските политици основно да осъзнаят, че добросъседството, приятелството с България, в частност, както и членството на Македония в НАТО и Европейския съюз, бъдещото им членство, надявам се те да работят ускорено по този въпрос. България ще помага за това. Да ги убеди, че това е единственият шанс Македония да върви напред и се развива. Добре, може ли България да е гарант за Македония в НАТО? Разбира се. Ние сме убедени, че пътя на Македония трябва да следва пътя на България. Тоест, заедно в НАТО и заедно в Европейския съюз. Европейския съюз, който изглежда доста по-далечна перспектива, но показва, че ще е едно от, как да кажа, от приоритетите на нашето председателство, да заговорим за някаква по-ранна дата за членство на Македония, но май още е рано да говорим за това. Едно писмо беше получено вчера от Европейската комисия, за него премиера дълго време говореше, че го чака. Ставаше въпрос за газоразпределителния център Балкан и разрешението, което чакахме от тях, дали можем да използваме руски газ, който да влиза в този така наречен хъб. Получи се разрешение, можем да използваме руски газ. Откъде обаче според вас трябва да дойде той? От втора тръба на Турски поток или трябва да се възобнови проекта Южен поток? Вижте, наистина въпросът, освен технически и политически, България трябва да има различни пътища на получаване на газ. И втора тръба на Турски поток,
и възобновяване на вече затворени проекти трябва да бъдат поставени на прагматична основа, да се оцени националния интерес. Говорим от много години за диверсификация на доставките на газ. Време е да вървим към изпълнение на тази диверсификация. Тоест, трябва да имаме колкото се може повече източници на газ. Защото повече тръби значат повече сигурности за нас. А ние, както знаем, руската страна възнамерява през 2019 да спре притока на газ през украинския маршрут. Тоест, нашата страна няма да влиза никакъв газ. Как вървят проектите с Азербайджан обаче? Запознат ли сте или сте доста далече? Запознат съм. Имам честа да съм председател на групата за приятелство с парламента на Азербайджан. Там отношенията ни се развиват доста интензивно. Миналата седмица се подписа нов договор, който ще осигури определено количество газ от 2020 година. След 2018 ще почнем да получаваме по 1 милиард кубически метра. По кои тръби обаче? За втечнен газ говорим там, нали? Говорим за новите проекти. По проекта за... Забравих името на проекта. Но ще през има Турция, газ. Да, през ще им... Турция. През Турция. От Турция към България. Да. 2018. След 2018, за сега се говори за 2019-2020. Надявам се 2020 вече да получаваме азерски газ. Скромно количество, но все пак като за начало звучи добре. Ами не е скромно. Мисля, че ще имаме достатъчно да задоволяваме нуждите на България. А защо не е да се говори и за транзит, да сме разпределител на азерски газ? За сега изглежда като мечта. Много да. Е далече. Но... Наред с това, основно Италия, Гърция, Турция и Русия работят по друг основен проект, който те са го нарекли Посейдон 2. И там се надяваме също да през Турция или през Гърция да получим изход до този проект. Този проект заобикаля за сега България. Минава покрай България, но няма пречка България да се включи в този проект през Гърция или през Турция. Има разрешение от Европейската комисия за момента по всички тези проекти, така че да видим. Всичко е във ваши ръце, както се казали. По-точно в ръцете на управляващите. Затова минаваме и към вътрешно-политическите теми, за да оцените по някакъв начин сегашния политически сезон, днес е последния работен ден на всички депутати в парламента. Какво свършихте? Свършихте ли нещо всъщност? Че ние не разбрахме много от скандалите, в които бяха забъркани всички. Вижте, когато няма достатъчно законодателна инициатива и законопроекти, няма друго, освен скандали, какво да се коментира. Изключително малко на брой законопроекти, подарени от Министерски съвет. От всичките тези законопроекти 90% са ратификации на международни споразумения и договори. Тоест, те се подкрепят безусловно. Това за първи път се случва, мисля, че в най-новата ни история. Толкова малко законопроекти. Всичко това е вследствие на липсата на ясна програма, ясна визия как да се управлява България. Мислите ли, защото те казват, майто, значи всичко си работи добре, ние не внасяме закони, защото досегашните работят добре. Да, това са обясненията, които дадат стоят, като ги поканя. Защо трябва да бързаме и да изкарваме закон след закон, като всичко е нормално. Държавата е в икономически растеж и всичко е както трябва. Така ли го виждате ви? Не, ние не го виждаме така. Има важни законопроекти, по които имаме ангажимент. България е в десетки наказателни процедури от страна на Европейската комисия, от страна на Европейския съюз. Повечето от тях са в областта на законодателството. Изоставаме с законодателни промени, които са важни за целия Европейски съюз. Така че аз не мисля, че няма нужда от нови закони. Чуваме заявки за съдебна реформа, за антикорупционни закони, няма нищо внесено. А това, което се внесе в областта на правораздаването, е внасено от народни представители, не от Министерски съвет. Липсва визия как да се развива държавата. Работи се на принципа проба-грешка. Ще ви дам един пример. Ще махнем клас прослужено време. Не, няма да го махнем. Това е лично мнение на еди кой си. Така не се управлява държава.
Не сте доволни много от патриотите. Продължавате да си спазвате обаче вашата вяра, както се казва, и да ги атакувате. Едно... Няма ли нещо положително, за което да ги похвалите, Обединените патриоти? Не, няма нищо положително. Нямат място подобни формации в Демократична България областта. Не свършиха нищо полезно според вас до сега? Нищо полезно, напротив, вредят на атмосферата, вредят на демокрацията в страната, защото виждаме повече агресия, виждаме по-голямо разделение, а това в голяма степен е техен принос. Коментирайте случая с члена на НФСБ, дамата Анелия Велева, която беше така обвинена за трафик на мигранти. Изненада ли ви това? Или смятате, че всяка партия може да попадне човек, който да се забърка в подобни неща? Имам предвид, че все пак патриотите бяха тези, които най-скачаха срещу мигрантите. Образувано е производство, има прокурор, има разследващи полицаи там. Надявам се скоро да установят истината. Притеснително е, че политици участват в подобни неща. Добре. Крайно притеснително. Прогнозата ви съвсем на финала, след което ще подадем топката на Ангел Джамбазки. Да видим как той ще ви отговори, но прогнозата ви за това следващия сезон политически, според вас по-спокоен ли ще бъде или напротив много по-напрегнат преди всичко, което предстои? Наблюдавайки скандал след скандал, в който влизат сами представителите на това мнозинство, не мисля, че ще им е спокойно. Напротив, скандалите ще задълбочат проблемите в самото мнозинство. Правите ли прогноза обаче за предсрочни избори или не? Предсрочните избори винаги са вариант. Последните години правим избори всяка година. Правителство на ГЕРБ, начало с премиера Борисов, още не е изкарал пълен мандат. И не мисля, че това ще е първият техен пълен мандат. Добре. Скромна прогноза. Не казахте нищо директно, но все пак намекнахте. Благодаря ви много, Хамид Хамид, на гости в студиото. Ангел Джамбазки сега ще вземе вашето място. Искам да видя обаче дали ще се поздравите, докато се размаят. Разбира се, защо? Да. Защо да не поздравя, господин Джамбазки?